Да, ама как реши да преминеш от красивия Дубай в малката България? Да ти кажа, че тук харесвам и повече. Защо? Защото, в смисъл, тук чувствам... Тук живота е друго, да ти кажа. Там много жега. Много жега, ама пък и български е много труден език. Не е много, да ти кажа. В началото беше малко трудно, ама в момента не. Скандал си, господи! Пау! Иска бум, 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 говори на ум, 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 не вдигай шум, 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 мафия е, каквото и да ми направиш и го простя. Ние сме големи приятели, да ти кажа. С група Скандал, с Лочо точно, в смисъл много го... Аз гледам, той пуска някакви клипчета, казва, ето Млата сме постригал. Че Лочо, в смисъл много малко хора в България като Лочо. В смисъл той толкова известен и не прави неинтересен, не прави, в смисъл много, много добър човек. Млата сме направи да приличам на човек и вече сме готови да тръгваме за Горна Оряховица. Рани също се опитва да е влогър, но аз ще я саботирам всячески, защото не търпа конкуренция. Може ли да говоря вече? Да. Млата сме направи да приличам на човек и сме готови да пътуваме за Горна Оряховица. Чакаме Мончо и Тото да дойдат и потегляме. Бате Пешо също потегля. Се познах в началото с Тото и с група Скандал, и поздрави на група Скандал. И след това 100 кила, и Дани Златков, и Цуни от Big Brother, и моите красавица, приятелка Параслава. И още няколко не помня. Добре, да, ама имат ли претенции, примерно ти като постриеш някакви звезди и ги правиш за някакви шоута, защото колкото знам за Big Brother, примерно за Тото ти си му правил прическата? Да, там вътре в Big Brother му постригах. Добре, а всичките други, в смисъл, имат ли някакви претенции хората, които ги подстригаш някакви? Да, кажа, че Тото много, много ме помага за това нещо, защото всичките познават Тото. И след това почват да идват заради Тото. Така ли? Да. Значи всъщност Тото е основоположника всъщност за звездите. Той ти е първата звезда всъщност. Да, да ти кажа, Тото е първата ми звезда. Знам, че примерно 100 кила идва при тебе, нали така? 100 кила, голям пич. Се познахме в бедрум, в Слънчия бряг. И смисъл, аз му казах, че занимавам се с фризьорството и заповядай при нас. И той след това той ми писа и дойде. Той повърно взе, че дойде, нали? Дойде накрая. Халети, махамик лежрали, сахарти ниле. انا ما نويت نغدار ولا كنت نفكر انا ما نويت نغدار ولا كنت نفكر حيران. Се познах с Бате Пешо, който прави песни на Скандал, и той ми помага в началото много, да ти кажа. Ти имаш вече песни, доколкото знам имаш това, което гледах последно, беше някакъв кавър на Rockstar, нали така? Да, на Rockstar и на Галтана и някакви още Чуй Хабиби, това на български и на арабски. Добре, трудно ли ти първо да пееш на български или... Да ти кажа, в началото да, беше ми трудно, ама в момента не, да ти кажа. Коя беше първата дума, която научи на български? Спомниш ли си въобще? Да, добре. Добре. Добре, сега хората, които искат да дойдат пък при тебе да видят звездния фризьор как подстригва, трябва ли всичките пък да са звезди, за да дойдат при тебе? Да ти кажа, не трябва. Има много клиенти, които не са звезди. Къде да те намерят хората, последно можеш да кажеш? Тук съм в моя салон, който се намира в зона П5, улица Партия Нишавски, номер 4. И във Фейсбук, като напишат Муатас, може би ще ми излезне. Да. Веднага.
Айди, който е, те е намерил да напише един в коментарите как си го пострига, сега пък да не каже, че е платена реклама това. Да има нещо пък, дали нещо негативно ще чуеме. Не, няма. Благодаря ти.